Здравейте! Днес на вашето внимание автокъща Refined Auto. Намира се в град София, ЖК Младост 3, улица Доктор Атанас Москов номер 2. Ви представя този абсолютно перфектен, както технически, така и визуално автомобил, а именно Opel Mokka Hix. Автомобилът е 1.6 CDTI, 136 конски сили, 4x4. Алуминиеви джанти 17 цола с почти чисто нови 4 броя еднакви зимни гуми. Преден заден парктроник. Рейлинг. Вътре с Recaro салон. Автомобилът е на 105 000 км. Автоматични фарове. Прибиране на огледала. Ето го и отзад. Оригинален теглич. Също така има и камера за заден ход. Тук от тази страна. Автомобилът е нов внос от Германия. Ще го и запалим. Навигационна система с тъчскрин и карта за България актуална за навигацията, телефон. Автомобилът също така разполага с подгряване на седалките и подгряване на волана. 6 броя скорости, къп холдъри, автопилот, кожен мултифункционален волан и следене на пътните ленти като система. Борбата за езика с културата и литературата, както казваше професор. Това е от нас. Повече информация за този автомобил може да получите на телефонният номер, оставен в обявата. Желаем ви всичко добро!